За мен духовното начало, божественото начало е водещо във всички случаи и във всички ситуации, в които съм попадал. Така тръгна от началото, когато започнах още 5-6 годишно да се занимавам с инструменти. Може би такова възпитание семейно бях получил, че да обръщам внимание на човечността, на хората около мене, на всичко, което се случва около мене, за да може да се доразвият един такъв детски тогава характер. Впоследствие това премина в респективно професионалното начало, работейки с много хора, търсейки нещо ново. Във всички случаи обаче някак си бих казал, че духовността и интуицията са ме водили по пътя на новото, по пътя на иновациите, по пътя на това, което трябва да дам на хората.